Здравейте и добре дошли в канала ми. Снимам това видео за втори път, може би. Т.е. не може би, а си е баш за втори път, тъй като се опитах да го снимам вчера, но нещо не се получи. Не ми хареса качеството, с което се е заснело, затова се опитвам да го снимам отново. Ще видите, че снимам по малко по-нов начин, което така се отразява върху самото видео, но надявам се в положителна посока. Така, както сте разбрали от заглавието и сте се досетили, темата на днешното видео е разопаковане на Pinks Beauty Box за месец февруари и първи впечатления. Макар впечатленията ми да не са съвсем първи, отворих кутията в деня, в който я получих на 14 февруари, а и вчера, като снимах видео, всъщност споделих доста от нещата, които ще ви споделя днес. И така, без повече приказки я отварям, за да видите и вие какво има в нея. Между другото, когато я получих, ми направи много лошо впечатление, че продуктите бяха като нахвърлени извън тази опаковка, която всъщност те трябва да са под нея, а не върху нея. И ми остави така с едно лошо впечатление, че сякаш в последния момент някой е хвърлял и подреждал кутията ми. Иначе картичката. Ето ги и продуктите, които са включени вътре. Първото и най-голямото нещо всъщност в кутията е душ гела на Stany Chefs. Аз страшно много исках да ми се падне chocolate cookies. Още щом го видях на снимките на другите момичета в интернет и веднага си казах да са шоколадовите бисквитки. Ще видите, че за съжаление не е така. На марката Stany Chefs съм пробвала лосьон за тяло и ми беше харесал. Сега ще видим как е и душ гела. Цената му е 6 лева за 250 мл. Следващото нещо са два лака на Rimmel от тяхната серия 60 Seconds, 60 секунди, бързо съхнещите лакчета по 8 мл, като цената на една бройка е 3,95. Има интересни цветове. Аз много исках този светло-розовия. Видях, че се е паднал при някои от другите момичета, които са получили кутията. Но някакси Pinks никога не успяват да ми оцелят желанията. Следващото нещо е 50 мл от мицеларната вода на Лирак. Нейният оригинален размер е 200 мл на цена от 35 лева. Много се вълнувам за този продукт. Всъщност това е може би най-интересното нещо за мен в кутията. И да, това е началната. И останаха две неща на Avène. Първото е техният термален спрей, който термална вода, която се е падала вече в кутията, но дори и тогава ви казах, че ми е много любим продукт, така че не съжалявам, че се пада отново. С нов дизайн на опаковката, нещо, което ми прави впечатление. И следващото нещо е 10 мл мостра от този пилинг за тяло, който реалната му цена с 200 мл е 31,40. И честно казвам, от сега ви казвам, че никога не бих е дала за пилинг за тяло. Може би наистина е много добър, поне така четейки формулата и екстрактите, които са използвани, но за мен това е много скъпа цена за 200 мл продукт, поне по моите стандарти. И така, преминавам направо към отварянето на кутията. Всъщност това, което иска да ви кажа за душ гела е, че се радвам, че ще мога да го пробвам, защото иначе в противен случай едва ли бих могла да си го закупя. Ето и първото нещо, мицеларната водичка на Лирак, която аз я представях в много по-грозна опаковка, много тип мостра, докато това си е направо travel size на оригиналната мицеларна вода, оригиналния размер. Ще я пробвам съвсем скоро, надявам се, и ще ви споделя някакво мнение. В момента съм в търсене на нова мицеларна вода, след няколко разочароващи такива, на които попаднах, така че се надявам тази да ми хареса. Ето я и термалната вода на Avène. Както ви казах, тя е с променена опаковка. Мисля, че преди си беше с логото на Avène отпред, ако не се лъжа. А сега е с това момиченце. Отзад си фигурира, както винаги, описанието, как можете да я ползвате. Като аз съм ви казал, че най-често я използвам след епилация, за успокояване на кожата. Лятото я използвам за освежаване. Може да се използва и като фиксиращ спрей за грим. Изобщо мицеларната вода е страшно хубаво нещо, което термалната вода е нещо страшно хубаво, което ви препоръчвам, ако не сте пробвали, да пробвате, независимо дали на Avène или на някои от другите марки. Въпреки че, поне от това, което съм чувала, аз съм пробвала само две. Тази на Avène е най-хубава.
Ето я и мостричката на крем пилинга. В момента няма да отварям и няма да ви я показвам, защото смятам да си я го ползвам при някое по-кратко пътуване. Но в някоя от мини ревютата ми във Facebook или в празни опаковки ще ви споделя впечатление, защото е интересен продукт и най-малкото бих могла да ви кажа дали си заслужава цената или не. Следват двете лакчета на Rimmel, като на мен са ми изпаднали сравнително хубави цветове. Може би не най-носимите от мен, но въпреки това ще е хубаво да ги пробвам. Първият е 908 Am I Pink or Red и вторият е 912 Berry's Dream. Червения ми е много любопитно какъв нюанс на червеното е, тъй като аз имам няколко червени лака. И този ми се струва наистина нещо светло, нещо по-скоро като малиново-червено. Иначе, ако сте гледали видеото ми за колекцията ми лакове за ногти, ако не, ще има линк долу в описанието. Знаете, че имам един лак от тази серия, черен, и не ми допада, не е достатъчно покривен и траен. Надявам се тези да са различни. Между другото, забелязал съм, че от лак до лак на една и съща серия, на една и съща марка има много голяма разлика, зависи от пигмента, може би, който използва, от съставките. Така че нищо чудно тези пък да са с хубава формула и да ми харесат. Има фталат в тях, което не ми допада, но пък няма формалин, поне така на първо четене не видях да има. Така че са що-годе окей като състав. Не най-перфектните, но пък какво да се прави. Ето го и душгела на Станишевс, който, както виждате, не ми се е паднал чоклет кукис, а страубери мус. Предполагам, че също има приятен аромат. Допада ми, че е с такова защитно фолио. В една предишна кутия на Pink's Beauty Box ми се беше паднал червило, което очевидно беше отварено, защото една от вас ми писа като коментар, че нейното червило е било с защитна опаковка, а моето не. Така че се радвам, че това си е окей. И в даден момент ще му дойде времето, тъй като има страшно много душгелове и не знам кога точно ще е този момент, но ще го изпробвам. Предполагам, че уха е приятно и да, и съм доволна, въпреки че душгелове постоянно ми се падат, нямам особено голяма нужда от такъв продукт. И така, ще подредя отново всичко в кутията и ще се върна за финално мнение. Здравейте отново! Това всъщност, което пропуснах да ви кажа, не беше пълното съдържание на кутията, това, което ви показах. Има две такива листовки с мострички на BB крема на Body Beauty, който, ако не ме лъже паметта, не знам дали точно този, тъй като пише, че е нов, се е падал в една от предишните кутии на Pink's, така че аз имам техен BB крем, който все още не съм ползвала обаче. Мостричките са две, единият е за суха кожа, а другият е за мазна. Мисля, че синия беше за мазна, а розовия за чувствителна кожа. Така че ще пробвам и тях. Иначе това са останалите продукти, които ви показах. Като цяло не е лоша кутия. В случая мостричките ми се виждат като бонус по-скоро, а не като част от кутията, тъй като има 3 пълноразмерни продукта, 4 всъщност, защото термалната вода на Вен се продава и в такъв размер. И да, ако кутията беше 15 лева, щеше да е просто перфектно. За 23 лева трябва да направя проста сметка, но не съм сигурна, че си изплаща напълно цената. Може би цената на продуктите е близка до 23 лева, ако ги пресметна общо. Особено, че доста често лакчетата на Rimmel са на промоция на по 1,60 горе-долу. Но, както и да е, очудващо ще кажа, че този път съм доволна. Не съм страшно разочарована, не съм супер доволна, но съм доволна и смятам, че Pink все пак са направили някои положителни промени, но може много повече, така че се надявам да продължава да се стараят, защото има доста критики, които бих могла да кажа, но си ги спестявам, гледам да съм по-положителна в интерес на истината. И така, ще се радвам да ми споделите в коментарите вашето мнение за кутията, както и да харесате този видеоклип, ако ви е харесал или ви е бил полезен или интересен по някакъв начин. Също така, ако искате да виждате и бъдещи такива видеа, все още не сте се абонирали за канала ми, можете да го направите. Много ви благодаря, че гледахте това видео и се надявам да се видим в ново съвсем скоро.